500 ля за една колона. Зорно. Ама обаче като пускаш, знаеш какво ста? Тей. Направо сърцето ще спри. Той с колко служа? Аз ти говоря за двойка, ама не е за коя колона да е за двойка. Те са специални двойки. Разбираш сега за какво ти казах? За двойка. И много по-различни от унес. И тя у нас двойка, ба. А там да струва 180 лева. Дето за всичкото му. Само скарваш вънка и пускаш. И тя двойка, ама не е като унес двойки. Тези двойки е такива са. Две такива има и отдолу също така има. Пищалката точно в средата. Ако я сложиш в колата, багажника сам може да се отвори. Само стига сам да имаш такова силна музика. Ти знаеш какво те стане? Бум, бум, стане. Той да обучи. Взима една колона като ламарина, студенка пуска, аз на мене колко ми става спа. Викам, още как да усили, той ще сили. И таман ма заспа неговата колона. Викам, а той бяга, като пусна, бяга. Баща ми, брат ми, аз се викам колко ни става. Ама не мой да спа. Ами как? Тя качи ли, викам, жена ми пее, викам, сега момента е тук и аз там аз спа. Данчо, ни прави ли тъй? Взимам ти телефона. Добре, ама по едно положение. Ако та трипери. Добре, ама там ще имам там у нас да сидим. А да ще слагам у нас, бе. Какво ще прави вас? Ами там да чува, как се чува? Ами как се чува, бе? Как се чува? Направо, Данче, те както стоиш, сам те ще направиш на масата. Ами той направо за спинни песни. Данчо, повече ако го...